фотография. И средно статистически, ако се замисля, имаме нужда от лекари, от дори от адвокати, от професии. Като професия фотография, та може да бъде спокойно в днешно време заменена. Вече има много повече начини за комуникация и за предаване на съдържание. Мисля, че в днешно време видеото е много по-застъпено. От тази гледна точка, масовия потребител спокойно според мен може да мине без фотография в чистата й форма. Още повече, че в днешно време много голяма част от изображенията се създават вече изкуствено. С така наречения изкуствен интелект, който навлиза все повече и повече. Но по-скоро човек трябва да си зададе въпроса дали той самия вътрешно има нужда от тази фотография. Аз имам нужда от фотография. Аз имам нужда от фотографии, затова се занимавам с фотография. За всеки един човек, който обича да консумира фотографията като зрител или като човек, който се занимава с нея да изкарва някакъв продукт, тя му дава нещо конкретно, което е чисто психологическо. И лично за мен, ако въпрос е какво за мен е пейзаж с фотография, това е по-скоро бягство от действителността. В интерес на истината, аз в това работно помещение, тук работя, тази зала, нямам прозорци. И от време на време даже се случва да си пускам уеб камера, за да видя какво е положението навънка. Така че фотографията, един вид, дори да работите в офис, е един начин да избягате от тази повтаряща се еднообразна действителност, която е в ежедневието, и да преживявате някакви интересни неща покрай нея.